Това е процедура. Които получаваме от Столична община, устояват, че имаме решение, че се паркират тези моторни превозни средства, но не могат да установят кой трябва да постави знак забранено паркирането, тъй като все още изясняват на кого се води тази пешеходна алея. Тук ли? Тук ли казваш? Да, и тук. Точно там, точно там. Айде в тук. Какво се оказва? Борисов е влизал в парк, най-скоро време ще бъде превърната на паркинг. Отлепяне на кожата. Демонстрираме. Пълен релакс. От Столична община и откак установява, че нарушение има, но тук малко в артлето. Да, точно така няма и вече казаха 6 месеца, мерки се не вземат, когато ще дойде зимата и де факто Преспахме пациента. тези пейки от гражданите ще отпаднат, тъй като през